Здравейте! Тази седмица кръга в Англия започва със срещата в петък между Фулъм и Оверхемптън, като домагините са изключително убедителни през този сезон, като дори се доближиха до това на Шампионска лига. Улъвсът от своя страна пък продължава битката си за оцеляване в елита. последните си няколко срещи те подобриха играта си, но все пак имат още какво да, какво да желаят. Фулъм пък от своя страна са с две поредни победи, и очаквам да, тяхната серия да продължи и през този кръг. Като прогнозата ми за този матч е край 1, едно, победа на Фулъм, коефициентът за това е 2.37. Продължаваме с Ери Дивизи, където Спарта Роттердам приема Утрехт. Битка между 6 и 7 -я. В последно време и двата отбора са много резултатни. Като Спарта са получили само 3 гола в последните си 6 домакинства, но са вкрали цели 9. Утрех пък от своя страна са били участник в цели 25 попадения в последните си 6 срещи, 13 за тях и 12 допуснати. Затова това очаквам тази тенденция да продължи и двата отбора да продължат да бележат. Прогнозата ми тук е за над 2,5 попадения в мача, коефициент на 95. Последното предложение от мен за този петък е от португалското първенство, където Фамаликал приема Портимонензе. Гостите са много необедителни като в своите гостувания през този сезон, като печелят точки основно в къщи. Също се отнася и за техните домакини от Фамаликао. Прогнозата ми за тази среща се ослая на лошата форма на, на гостите, които за последните си 8 гостувания имат само една победа и цели 7 загуби. Затова и смятам, че Вамаликао ще спечели тази среща. Моята прогноза е за крайни сход 1, коефициент е 1,90.